Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama.
Вечна слава, истински бхакти, Хривол. Слава, вечни слава Шри Гуру и Шри Гранга. Swayam Rupa Kadamayam Vidati Swapadantikam Vandeham Shigaro Shiyuta Padakamalam Shigaro Vaishnavam Sha Shivupam Sagarjatam Sahagana Raganatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savaduta Pradana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Lalita Shri Visakan Zitam Scha Hey Krishna Karna Sindhu Dinabando Gatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namospate Yaptakanshina Gorangi Radhe Vrindavaneshwari Krishnuvana Sudidevi Pranamami Hari Priye Panchakapatruvyaścha kripa sindhubhya cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavad Gita as it is, chapter 15. Бхагавад Гита такава каквато е, глава 15. Всъщност ще прочетем от глава 13.
26. Текст 26. Anekvevama jananta shutyanye vyakapasate tepi chati prankeva vritim shuti prayana. Translation е... Превод. Има и такива, които не са запознати с духовното знание, но започват да обожават Върховния Бог, когато чуят за Него от други. Поради склонността си да слушат от авторитети, те също превъзмогват пътя на раждането и смъртта. Пояснение. Казаното в този стих се отнася най-вече за съвременното общество, защото в него на практика няма образование по духовните въпроси. На пръв поглед някои изглеждат атеисти, агностици или философи, но в действителност те нямат реално философско знание. Що се отнася до обикновения човек, ако е достатъчно благочестив, той има шанс да напредне с процеса на слушане. Този метод е много важен. Бог Чайтания, който разпространява Кришна съзнание в съвременния свят, придава голямо значение на слушането, защото ако просто слуша от авторитетни източници, човек може да напредне. И особено според Бог Чайтания, ако слуша трансценденталната вибрация Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ето защо се казва, че всички хора трябва да се възползват от възможността да слушат себепознали се души и така постепенно ще започнат да разбират всичко. Тогава със сигурност ще се стигне до обожание на Върховния Бог. Бог Чайтания казва, че в тази епоха човек трябва не да променя положението си, а да изостави стремежа си да разбере абсолютната истина чрез философски разсъждения. Той трябва да се научи да бъде слуга на всички, които имат знание за Върховния Бог. Ако има щастието да намери убежище при чист предан, да слуша от него за себепознанието и да следва примера му, самият той постепенно ще се издигне до нивото на чист предан. В този стих настоятелно се препоръчва методът на слушане и това е много уместно. Въпреки че обикновеният човек често няма способността на така наречените философи, изпълненото с вяра слушане от авторитетни личности ще му помогне да се издигне над материалното съществуване и да се завърне обратно при Бога, обратно в къщи. Anedvevama jananta shutyanye kapasate tepi chati prankeva vritim shuti prayana. Има и такива, които не са запознати с духовното знание, но започват да обожават Върховния Бог, когато чуят за Него от други. Поради склонността си да слушат от авторитети, те също превъзмогват пътя на раждането и смъртта. Namo Vishnuvadaya Krishna Prasade Srimate Bhaktivedanta Swami Tenamane Namaste Saraswatam Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Srinivadi Paskadyade Siddharna. Here Prabhupada quotes the verse Gyane Priyasam Udapastanamanteva Shivanti Sanmukaritam Bhavadiya Vartam Stane Sita Shrutigatam Dhanavang Manobir Ye Priyasa Titap Titop Taistrilokyam. Gyane. Тук Шрила Прабхупада цитира този стих. Gyane Priyasa Mudapasta. So Gyane means by the speculative process. Тази дума гьяна означава чрез процесът на спекулативно знание. Generally that means the process by which we gradually get out of the material concept of life. По принцип това означава процесът, чрез който постепенно се измъкваме от материалното съществуване. That I am this body. Че разбирането, че аз съм това тяло. And that things in relation to this body belong to me. И че нещата свързани с тялото принадлежат на мен. There is a process called karma yoga by which one dutifully utilizes whatever one has according to the Vedic injunction. Съществува и процес, наречен карма йога, в който човек използва нещата, които са на негово разположение, според предписанията на ведите. And by following instructions, gradually one becomes detached from the idea that I and mine. И като следва предписанията, човек постепенно се освобождава от идеята за аз и мое. By following instructions from higher authorities.
като слуша наставленията от по-висши авторитети. And when the mind becomes a little peaceful, И когато умът стане малко умиротворен, less worries about I and everything belongs to me. Then When I'm less worried about myself and everything else that I think belongs to me. Когато по-малко се притеснявам за това, за себе си и нещата, които ми принадлежат, Then my capacity to hear with attention increases. тогава моята способност да слушам с внимание нараства. I'm not so distracted. Не съм толкова разсейван. And I can take more seriously what I hear. И по-сериозно ще приема това, което чувам. Because I don't have so many things to do besides to act upon what I'm hearing. Защото няма да има толкова много други неща, които да се опитвам да направя, освен това, което слушам. Or at least I can accept that I should utilize on the basis of what I'm hearing, I should utilize whatever I have in Krishna's service. Или поне мога да разбера на базата на това, което слушам, как да използвам това, което имам в служене на Кришна. We don't have to give up the body. Няма нужда да изоставяме тялото. We just have to utilize it in Krishna's service. Просто трябва да го използваме в служене на Кришна. We don't have to give up our conceptions. Не трябва да изоставяме своите представи. We don't have to suddenly think that, oh, this is not my mother anymore. Например, не трябва да си мислим, това вече не е моята майка. Just like the typical brahmachari who goes home. Както един типичен брамачари, който се връща вкъщи за първи път. And the mother comes to greet him. Oh, my son. И майката идва да го посрещне. О, сине! Stop! Спри! Don't touch me. Не ме докосвай. You're a woman. Ти си жена. I'm a brahmachari. Аз съм брамачари. Oh, my son, what did they do to you? О, синко, какво са направили с тебе? No one can accept this is my mother. Не, човек може да приеме, да, това е майка, моята майка. Data Pitamaha, as Krishna says in Bhagavad Gita, Katira Bharata Prabhu Shakshi Nivasham Sharanam Sharit Pralayam, I got the wrong one there. That one. Data Pitamaha. Pitahama Sujagato Matadati Pitamaha Vedam Pavitramam Gara Rik Samayaja Evacha. That I'm the father of the universe. В Бхагавад Гита Кришна казва, аз съм бащата на цялата вселена. The mother, the mata. Майката, мата. The support. Поддръжника. The dearmost friend. Най-скъпия приятел. I'm the base of everything. Аз съм основата на всичко. The healing herb and the transcendental chant. Да, аз съм лечебната билка и трансценденталната мантра. Pitaham asajagato matadati pitamaha vedam pavitra omkara rik samayaja evacha. I am the Rik, the Sama and the Yajur Vedas. Аз съм също така Рик, Сама и Яджурведа. So Krishna also approaches us through his different energies. Така че Кришна също се достига до нас чрез различните си енергии. Our mother is also Krishna. Нашата майка също е Кришна. Not that Krishna is our mother, but our mother is also Krishna. Не, че Кришна е наша майка, но нашата майка също е Кришна. Because his body is actually Krishna's body. Защото нейното тяло е в действителност тяло на Кришна. It's working under Krishna's energies. То работи под въздействието на енергиите на Кришна. So the soul within the body is not our mother. Душата, която е в тялото, не е наша майка. But the mother is a manifestation of Krishna. Но майката е проявление на Кришна. So we should see everything, including our mother, in relation to Krishna. Така че трябва да виждаме всичко, включително и майка си, във връзка с Кришна. Pitaha means the father, so Krishna is also the father. Питаха означава баща. А Кришна казва, аз съм също и бащата. Asajagato, matadata, the sustainer. Аз съм поддръжникът. Krishna is everything ultimately. В крайна сметка Кришна е всичко.
And therefore, rather than being attached and reversed, we should see things in relation to Krishna. Затова вместо да бъдем привързани или непривързани, трябва да виждаме всичко във връзката му с Кришна. That doesn't mean that we'll have any less of a relationship with these different personalities. Това не означава, че ще имаме някакво намалено общуване с тези личности. But we'll be able to properly relate to them spiritually. Но ние ще можем правилно да общуваме с тях по духовен начин. Real love and affection is born of spiritual relationships. Истинската любов и привързаност се раждат в духовните взаимоотношения. Just like Mother Yasoda and Krishna. Също както майка Яшода и Кришна. Mother Yasoda has a spiritual relation with Krishna. Майка Яшода има духовна връзка с Кришна. And therefore she's able to love Krishna unlimitedly. Ето защо е способна безгранично да обича Кришна. Without any other motivation other than to love Krishna. Без никакъв друг мотив, освен да обича Кришна. And Krishna loves his mother without any motivation, simply unlimited love. И също Кришна обича майка си безгранично, една безкрайна любов. So actual love has unlimited feeling. Истинската любов е безгранично чувство. And if the mother looks at the son, says, I can't wait till you grow up and you can get a big job and support me. Ако майката казва, не мога т.е. с нетърпение чакам ти да пораснеш и да имаш някаква солидна работа, за да ме поддържаш. You're my future life insurance policy for old age. Ти си моето бъдещо, как се казва, застраховка за пенсионна застраховка в моя живот. That's not pure love. Това не е чиста любов. Mother Yasoda doesn't look at Krishna and say, when you grow up, I hope you support me. Майка Яшода не се, като има взаимоотношение с Кришна, не се надява, когато пораснеш, се надявам, че ще ме поддържаш. The gopis don't love Krishna because he's wealthy. Гопите не обичат Кришна, защото той е богат. They don't think, well, he's the prince and he has a lot of cows and we marry him and we have it made. If we have Krishna as our boyfriend, then we can get whatever we want. Те не си мислят, че ако беше принц, щеше да е друго, но сега той е пастир и пасе кравите. We can get whatever we want from him. Ние можем да получим от него всичко, което искаме. No, they simply want to give to Krishna. Не, те просто желаят да дават на Кришна. They don't want anything in return at all. И не желаят нищо в замяна. So we have to develop that same attitude. И ние трябва да развием същото това отношение. When we're in the material concept of life, we're very needy. Когато сме в материално схващане за живота, ние сме много придирчиви. Because this body needs so many things. Защото тялото означава много неща за нас. So we feel very much needy that we need this, we need that. Тоест, ние имаме нужда от едно нещо, от друго нещо. But the soul only needs to please and love Krishna. Но единственото нещо, което удовлетворява душата, е да обича Кришна. And Krishna is everywhere. А Кришна е навсякъде. So one can be with Krishna all the time, forever. Така че човек може да бъде с Кришна през цялото време завинаги. So there's no worry that somehow or another I need something that I can't get. Така че няма притеснение за това, че ще имам нужда от нещо, което няма да получа. Just like the spark when it's in the fire, then it glows very brightly. Също както искрата, когато е в огъня, тя свети много ярко. As long as the spark is in the fire, it's very happy. И докато тази искра е в огъня, тя се чувства щастлива. And if you take the spark out of the fire, ако изкарате искрата от огъня, it doesn't matter where it is, it's not going to be very pleased. Няма значение къде се намира тя няма да е много удовлетворена. Or the fish out of the water. Или пък рибата извън водата. When the fish is in the water, it's very happy. Рибата във водата е много щастлива. But if you take it out of the water, it doesn't matter what you give it, it's not going to be pleased. А ако я изкарате от водата, каквото и да й давате, тя няма да бъде удовлетворена. You can give him a nice house. Да й дадете хубава къща. A fishy car. Някаква рибешка кола. Give him a beautiful fish wife.
Или добра, хубава съпруга риба. But if it's out of water, it'll feel very uncomfortable. Но ако те са извън водата, ще се чувстват много неудобно. So similarly, without Krishna, we're all feeling uncomfortable. По подобен начин, без Кришна, ние всички се чувстваме неудобно. We know there's something missing. И чувстваме, че нещо липсва. So therefore, Gyani Priyasam, rather than speculate about everything we think might be missing, Затова вместо просто да мислиме, разсъждаваме само за нещата, които може би ни липсват. just like usually people who are materialists, they're always looking forward to the weekend. Като, например, материалистите, те винаги очакват уикенда. They think when the weekend comes, I'll be happy. Те си мислят, дойде ли този уикенд, аз ще бъда щастлив. They usually waste the weekend sleeping and getting intoxicated. А пък, когато уикенда дойде, те го пропиляват, като спят и се опияняват. Going to foolish sports or movies. Отиват да правят някакви глупав вид спорт или да гледат филм. And by Monday, they're completely frustrated. И като дойде понеделник, вече са напълно фрустрирани. They need another weekend to recover. И се нуждаят от друг уикенд, за да се възстановят. So they're always hankering, oh, this will make me happy. Така че винаги съществува едно чувство на очакване, желаене в бъдещето, нещо, което да ме направи щастлив. Usually the most distressing part of their year is their vacation. Обикновено най-стресиращата част от годината е тяхната отпуска. They spend all their money and they get nothing in return. Изразходват всичките си пари и не получават нищо в замяна. Come back, they're burnt like a piece of toast. Като се върнат, те са изгорени като препечена филия. They have to spend another month recovering. И трябва да мине още един месец в възстановяване. But actually what we're looking for is Krishna. Това, което в действителност търсим е Кришна. And if we're actually in Krishna consciousness, we can be happy in any circumstance. И ако сме действително в Кришна съзнание, ще бъдем щастливи при всички обстоятелства. Yane priyasam udapasta. So we have to give up this tendency to speculate. Speculate means I think I need this, or I think I need that, or I don't want this. Тъй, че трябва да изоставим тази склонност да разсъждаваме или да спекулираме. Това означава, трябва ми това, трябва ми онова. Ако получа това, ще бъда щастлив, или ако се освободя от това, ще бъда щастлив. Те имат това, пък аз го нямам и това ме прави нещастен. Gyane priyasam udapasta namanta eva and become submissive. И човек трябва да бъде покорен, да стане покорен. But submissive to what? We're already submissive. Но покорен на какво? На сетивата си ли? Jivanti sanmukaritam bhavadiyavartam. Submissive to the words spoken by great devotees. Покорен на думите, изговорени от великите предани. That we should accept them as valuable. Ние трябва да ги приемаме за стойностни. Just like we have these books here. Както, например, имаме тези книги. The most valuable thing that we could have. Това е най-ценното нещо, което може да имаме. And once in a while we look at them. И от време на време поглеждаме в тях. Interesting. Интересно. Stane stita. So the books aren't, we shouldn't be afraid of them. Не трябва да се страхуваме от книгите. They're going to tell me I'm a fool. Те ще ми кажат, че съм глупак, I'm a rascal. че съм негодник. And that's the positive part. Това е позитивната част. They're going to tell me I should renounce everything and go to the forest. Те ще ми кажат сигурно, че трябва да зарежа всичко и да отида в гората. My 3-year-old baby is crying and I'm leaving. Моето бебе плаче, пък аз трябва... Пък аз... Don't touch me, kid. Но аз трябва да тръгвам. Казаха ми, че трябва да се отричам. Не ме докосвай, дете, повече. You're Maya.
Ти си Майя. No, stanestita, we don't have to renounce anything. Станещита означава не трябва да се отказваме от нищо, Because there's nothing to renounce. It all belongs to Krishna. защото всъщност от нищо не може да се отречем, всичко принадлежи на Кришна. But stanestita shuddhigata, but we should hear from the Krishna. Но трябва да слушаме от Кришна. And then tanuvangmanobhira. With our body, mind, and words, we should engage whatever we can in Krishna's service. И след това с тяло, ум и думи да се ангажираме както можем в служене на Кришна. It would be sinful to give up our children unnecessarily. Ще бъде греховно, ако изоставим децата си ненужно. But we have to try to raise them in Krishna consciousness. Но трябва да се опитаме да ги отгледаме в Кришна съзнание. Otherwise, that's also sinful. В противен случай това също ще е греховно. If we raise them in Krishna consciousness, then every time we see our children, we'll remember Krishna. Ако ги отгледаме в Кришна съзнание, всеки път, когато ги виждаме, ние ще виждаме Кришна. Because we invested our energies in serving them by making them Krishna conscious. Защото сме вложили енергията си, като им служим, за да ги направим Кришна осъзнати. And if we don't raise them, if we don't help them become Krishna conscious, or at least try. Но ако не ги направим Кришна осъзнати или поне не се опитаме, then every time we see them, we'll remember all our neglect. Всеки път, като ги виждаме, ще си спомняме това, че сме ги пренебрегнали. So this is the same thing for everything. И по същия начин се отнася за всичко. If we use anything in Krishna's service, then it will remind us of Krishna. Ако използваме всичко в служение на Кришна, то ще ни напомня за Кришна. And if it reminds us of Krishna, then it becomes spiritual. А ако ни напомня за Кришна, то ще стане духовно. It's already spiritual. То вече си е духовно. But if it reminds us of Krishna in Krishna's presence, then our consciousness becomes spiritual. Но ако ни напомня за Кришна, тогава нашето съзнание ще се удохотвори. And then we can actually see things as they are, how they're spiritual, because they're related to Krishna. И тогава ние също ще можем да виждаме нещата правилно, духовно, защото те ще са свързани с Кришна. And then everything will be seen in relation to Krishna. Така всичко може да бъде виждано във връзката му с Кришна. Just like if you see shoes on the street. Например, ако видите обувка на улицата, any old shoes on the street, някакви стари обувки на улицата, tears usually don't come to our eyes. Обикновено не плачем за тях. Oh, shoes. I feel so emotional about shoes. Толкова се развълнувах от тези обувки. If you feel like that, you can just go outside the store and Ако такива неща ви вълнуват, просто може да излезете от тази врата. There's plenty of shoes there for your emotional. И има толкова много. Ще видите толкова много обувки, които да ви вдъхновят вашите чувства. But if we see the shoes of our child, но ако видим обувките на своето дете, that reminds us of our child. Това ще ни напомни за нашето дете. Now the shoes are not our child, hopefully. Не самите обувки, а за детето ни, да се надяваме. Most of us don't give birth to shoes. Повечето от нас не раждат обувки. But because they remind us of our child, they invoke the feelings as if our child was there. Но тъй като ни напомнят за нашето дете, те предизвикват чувства, които ни напомнят за него. Similarly, when we see things that relate to Krishna, then we'll feel the same way about those things as we feel towards Krishna. По подобен начин, когато виждаме неща, които са свързани с Кришна, ние ще чувстваме към тях също, както сме чувствали Кришна. Те са там, за да ни напомнят за Кришна. И тогава ще разберем как те не са различни от Кришна. So we come to that consciousness and ye priyasa jita diktok taistriloke. Then we come to that platform, then Krishna becomes pleased with us. И така постепенно достигаме до това равнище, на което Кришна е удовлетворен от нас. If we develop affection for Krishna by using his energies in his service, then Krishna becomes very pleased with us. Ако развием привързаност, използвайки енергиите на Кришна в негово служене, Кришна става много удовлетворен от нас.
he manifests himself in our consciousness. И той се проявява в нашето съзнание. And therefore in this age, although we have no capacity to philosophize, Затова в тази епоха, въпреки че нямаме качества да философстваме, as in the previous verse, както в предишния стих, Dhyana mani pashanti ke chidatmanam atmana anye sankhena yogena karma yogena chapare. Some people realize the self through meditation. някои реализират себето чрез медитация. Some realize it through speculative knowledge. Някои го реализират чрез спекулативно знание. And others through working without fruit desire. А други като работят без плодоносни So желания. those are right for different ages. Тези неща са като за различна епоха. Satya Yuga Krite Dayatyo Vishnu Tretiyam Yajato Mugai Dwarvyam Paracharyam Kalotadhari Kirtanam. So in the age of, at least in this cycle, in the age of Satya Yuga, people realize Krishna simply by sitting and meditating about him. Така че в епохата Сатя хората са реализирали Кришна просто като са седяли и са медитирали върху Кришна. And when people couldn't do that anymore because they became attached to eating too much. Когато обаче са престанали да могат да правят това, защото са станали привързани към това да ядат повече, They were meditating so much. те медитирали толкова много. Those who were good at it, they went back to the spiritual world. Тези, които са били добри в това, са се върнали в духовния And свят. those who weren't so good, they got hungry. А тези, които не са били толкова добри, са огладнели. So they started to look around for something to eat. И са започнали да се оглеждат за нещо за ядене. And they forgot about their meditation. И са забравили за медитацията си. Therefore, Treta Yuga started. Така започнала трета юга. And in Treta Yuga, they had to take their grains and their whatever they got attached to and throw them into the fire for Krishna. И в трета юга пък започнали да хвърлят зърна в огъня за Кришна. When they had no more grains and gold to throw into the fire, then they thought, well, we have nothing left, we might as well meditate on Krishna. Тогава, когато обаче всичките зърна и злато, което имали да хвърлят в огъня свършило, те си помислили. And therefore they arrived at the stage of meditation through the process of sacrifice. Те казали, трябва да се върнем обратно към медитацията и така се стигнало пак до съзнанието за Кришна чрез ягия. But then at the end of Treta Yuga, Но в края на трета юга, people didn't want to throw the grains anymore. хората вече не искали да хвърлят зърна. They became attached to the grains. They wanted to eat them for themselves. Те се привързали към зърната и самите те искали да ги ядат. And if there was something left over, then they threw it into the fire. Ако имало някакви остатъци, само те го хвърляли в огъня. If they had a blind cow, they offered it to Krishna Ако имали сляпа крава, тя била предлагана на Кришна as a sacrifice. като жертва. Therefore, they lost the ability to actually perform proper sacrifice. Те загубили привързаността да извършат правилно жертвоприношението. So they no capacity to meditate nor perform sacrifice. Така че си загубили способността както да медитират, така и да извършват жертвоприношение. Therefore, Dwarpa Yuga began. Затова започнала Двапара юга. So when they ran out of grains, they went to the temple and they prayed to the deity to please provide the grains. И тъй като нямало никакви зърна, те отишли в храма и започнали да се молят на Божеството да им даде зърна. And when the grains came, then they offered them to the deities. И когато дошли зърната, те ги предлагали на божествата. And then offering them to the deities when their minds were peaceful, they could meditate on Krishna. И когато са предложени на божествата, умовете им се успокоявали и те можели да медитират върху Кришна. But at the end of Dwarpa Yuga, people stopped offering even grains to the deities. Но в края на Двапара юга хората престанали да предлагат дори и зърна на божествата. They thought the deities were there so they could ring the bell and people would give them some donation. You could live off the deity. Те си мислили, божествата са тук, за да можем ние да звъним със звънеца и хората да идват да остават някакво дарение тук. And so people lost interest in temple worship.
Така хората загубили интереса и към обожанието в храма, lost interest in sacrifice, също така интерес към жертвоприношение, lost interest in meditation in Krishna. загубили интерес към медитация върху Кришна So now we're in Kali Yuga. и сега сме в Кали Юга. And people are just living off their past pious activities, whatever is left. И хората просто живеят на своите минали благочестиви дейности от това, което е останало. So soon there's no rain, Скоро няма да има и there's дъжд, no grains, няма да има зърна, there's nothing няма да има нищо. but one's false ego left. Но ще остане нашето фалшиво его. I'm God. Аз съм Бог. They live off the conception, I'm God. Хората живеят с тази представа, аз съм Бог. Nothing to eat, Нямам нищо за ядене nothing to breathe, и за дишане. no water, Вода няма, but I'm happy но аз съм щастлив, because I'm God. защото съм Бог. So therefore the chanting is introduced. Ето защо е въведено повтарянето. So that by the chanting one can understand that actually one depends upon the chanting at least to get the rain. За да може човек да получи разбирането, че зависи от повтарянето, дори само за да получи дъжд, To get the grains. за да получи зърна, And the grains should be offered to the deity. а зърната пък, че трябва да бъдат предложени на божествата. Otherwise one is sinful. В противен случай There човек will be no more grains after some time. действа греховно и след известно време няма да има изобщо зърна. So then one realizes they're dependent on the deity. Така човек реализира, че е зависим от божествата, And by offering to the deity one is performing sacrifice. а чрез предлагане на божествата човек извършва жертвоприношение. And by such sacrifice to the holy name or to the deity in the temple one is able to think about Krishna. А пък чрез такова жертвоприношение на божествата в храма или чрез повтарянето на светите имена, умът се успокоява и може да помни Кришна And become Krishna conscious. и да стане Кришна So in осъзнат. this age chanting is recommended. Затова в тази епоха мантруването или повтарянето на мантри. So by this chanting we can learn how to perform our activities to Krishna. Чрез повтарянето можем да разберем как да извършваме дейностите си за Кришна, Sacrifice for Krishna. да правим жертви за Кришна And ultimately meditate upon Krishna. и в крайна сметка да медитираме върху Кришна. So in this age by chanting we can come to all the other perfections reached in the other ages. Така чрез повтарянето ние достигаме до съвършенството, до което се е стигало с другите методи в другите епохи. And ultimately to become completely absorbed in love for Krishna and always remember him and never forget him. И в крайна сметка да бъдем напълно погълнати от Кришна и винаги да го помним и никога да не го забравяме. So I'll stop there. Аз ще спра тук. Logadaya. Харе Any Кришна. questions? Благодаря. Някакви въпроси? Yes. Аз искам да попитам, мога ли да стана ваша ученичка? Да ме приемате за ученичка? She's asking whether she may become your disciple. Well, everything's possible. Всичко е възможно. Yes, we have to learn how to become disciples and then disciples of the disciples of the dasa anudasa. Servants of the servants. Трябва да научиш как да станеш ученичка и как след това да станеш даса анудаса или слуга на слугите на When you слугите. accept someone as your guru, then he teaches you how to find your other gurus too. Когато приемеш някой за гуру, той те научава на това как да намираш другите гуру. Because the original guru is in everyone's heart. Защото изначалният гуру е в сърцето на всички. He's speaking to us all the time through others. Той ни говори непрекъснато чрез другите. But he speaks louder through some. Но чрез някой той говори по-силно. But actually, ultimately, we're just trying to hear from the actual guru, Krishna. В крайна сметка обаче ние се опитваме да чуем от действителния гуру Кришна, So we know how to serve him. за да знаем как да му служим. And so he'll be kind enough to reveal himself to us. И той така ще бъде достатъчно любезен към нас да се разкрие. Okay. No, and as far as initiation, whatever, there's a process in our society.
becoming initiated. Що се отнася до посвещението, в нашето общество има процес за да се получи такова. But initiation is the beginning. Но посвещението е началото. It's the beginning of accepting ourselves as the servant of the servant of the servant of Krishna. Това е началото на това да се приемаме за слуга на слугата на слугата на Кришна. Actually, initiation means to be willing to give up our false ego. Посвещение всъщност означава ние декорираме желанието си да се освободим от лъжливото си его. And accept ourselves as Krishna Das or Krishna Dasi. И да се приемем за Кришна Дас или Кришна Даси. Give up our material designations. Да изоставим материалните си обозначения и да приемем тези обозначения. Dasa, dasa, anudasa. Даса, даса, анудаса. Yes. На мен вече не ми остана много време, защото много устарях в обществото за Кришна съзнание и нямам духовен учител все още. I think I don't have much time. I'm in the society of devotees for many years, but still I don't have a spiritual master. Okay. You need a spiritual master to teach you how to see the other spiritual masters that you already have. Ти имаш нужда от духовен учител, който да те научи как да виждаш другите духовни учители, които вече имаш. Има толкова много предани, които действат като наши водачи по много начини. Ние имаме нужда от духовен учител, който да ни научи на това как по-добре да служим на останалите. Ние вече служим на преданите, но чрез духовния си учител се научаваме как по-добре да им служим. Ние приемаме духовен учител, за да приемем думите му сериозно, за да ни напътстват в живота, как да имаме отношения с другите хора и с предано отдадените и как да им служим правилно. Понимаеш? Аз отнасям много сериозно по този въпрос. Говориш ли на руски, те пита? За съжаление не. Unfortunately not English, no. That's also Russian. Да. Но пише, примерно, имам си преводач в телефона и си пише на български, след това сложа на преводача и той ми превежда на английски, така си кореспондирам с хората, които говорят английски. I can correspond in English by using a translator. Yes. Yeah. Я тоже. Я тоже. Окей. Добре. Хорошо. Хорошо. Yeah. Так. Да или не? Последно да или не? So she's asking yes or not. Well, you have to, for asking for initiation, you have to get a recommendation from the local authorities. За да можеш да получиш посвещение, трябва да имаш препоръка от местните авторитети. Трябва да не почух последно. Трябва да имаш препоръка от местните авторитети, за да получиш посвещение. За да получиш посвещение, трябва да имаш препоръка от местните авторитети. Няма проблем. No problem. Нет проблем. No. You can talk to Vamanadev. He can explain to you everything. Ваманадев Прабу може да ти обясни това. Поруша Прабу. Не. Ваманадев Прабу, той посочи Махарадж. Знае. Познаваш ли? Okay. Gauri. Anything else? Нещо друго? В текста се говори, че дори тези, които чуят от другите за Кришна, също могат да се заемат да слушат, да повтарят, да слушат за Кришна. А после се говори, че ако слушат от авторитети, тогава вече ще могат да постигнат напредък.
Кои са тези другите тогава? Те също превъзмогват пътя на раждането и смъртта. So he says in the first line of the verse, it says that when by hearing from others, one may start chanting and hearing and chanting, but in the second part it is said that by hearing from authorities, they can also те могат също да transcend the path for seated person. They can actually elevate themselves, and he's asking who are these others? Same people. Същите хора. There's no two different people talked about here. Тук не се говори за различни хора. It doesn't say others here either, at least not in English. Again, those who are, although not conversed in spiritual knowledge, begin to worship the Supreme Person upon hearing about from others. Yeah. Because of their tendency to hear from authorities. Yes. They also transcend the path of birth and death. From others means the authorities. От други означава от авторитети. There's not others. It's the others are authorities. Да, тук думата други. Is that what it says in the Bulgarian? Yeah, it's like that. To hear from others, and then the word authorities is used in the second sentence. But тоест, тук думата други в този стих се отнася за авторитетите. Не се говори за различни личности. Anything else? Нещо друго? Някакъв, т.е. всеки ден, когато се опитваме да повтаряме Харе Кришна мантра, много често се разсейва. Молим Махарадж да споделим нещо, как да фокусираме ума си, когато повтаряме. When we try to chant the Maha Mantra, very often our mind gets distracted, and she is actually asking for some recommendations how to be able to fix it better. Don't worry about your mind. Не се грижи за ума си, не се притеснявай. We should worry about how we're chanting. Трябва да се грижим и да се притесняваме за това как повтаряме. If we worry about our mind, we won't have any time to hear how we're chanting. А ако се притесняваме за ума си, тогава няма да имаме време да чуваме как повтаряме. Doesn't matter what our mind says. It doesn't do us any good anyhow. Няма значение какво ни казва ума, така или иначе нищо добро не излиза от това. Whatever our mind says, we don't gain anything. Каквото и да ни казва ума, нищо не печелим. Whatever our mind says, we haven't lost anything. А каквото и да ни каже ума, имаме загуба от него. We should chant Hare Krishna like a child calling for its mother. Затова трябва да повтаряме Харе Кришна като дете, което вика майка си. And we should be patient. И да бъдем търпеливи. Not that I'm chanting like a child calls for my mother, for its mother, and Krishna hasn't reciprocated. It's been like 50 seconds already. Не е така, че аз повтарям като дете, което вика майка си и Кришна още не е реагирал на 15-та секунда. Maybe he doesn't listen to me. Може би не ме слуша. Maybe I should go back and listen to my mind. Може би трябва да се върна и да продължа да слушам от ума си. Something to do, pass the time while I'm chanting. Да има какво да правя, да минава времето докато мантрувам. Oh, you have to chant like a child calls for its mother. Не, трябва да повтаряме с настроението на дете, което вика майка си. And when Krishna wants, he'll reveal himself to us. А когато Кришна пожелае, той ще се разкрие пред нас. But he will reveal himself to us. Но той ще се разкрие пред That's нас. what he wants us to do, is chant like a child calling for its mother. Защото това е, което той желае, да повтаряме като дете, което вика майка си. And then gradually we'll realize we are just like a child calling for its mother. И постепенно ще реализираме, че ние действително сме като дете, което вика майка си. We're 100% dependent on Krishna. Защото сме 100% зависими напълно от Кришна. Anything else? Yes. Нещо. Къде е границата между
самозащитата и насилието. Where is the border between self-defense and aggression? Well, don't go around looking for a fight. Човек не трябва да се разхожда наоколо и да търси къде може да се сбие. И после да каже, че е било при самозащита. Ако действително сме в Кришна съзнание, много рядко бихме попаднали в такава ситуация. 99,9% от хората на този свят търсят да се сбият или скарат с някой. Но ако това е погрешен менталитет, ако ние имаме такъв грешен менталитет, Кришна ще ни изпрати някой и тогава ние ще трябва да го наречем самозащита. Познавам предан отдаден, който винаги се притеснява да излиза на книгоразпространение. Защото се страхува това да не го нападне някой по време на разпространението. С години той е медитирал върху това. И един ден един ден го накарали да излезе да разпространява книги. И той е бил в пълен страх, че някой ще го нападне. И той се обърнал към първия човек, на който се опитал да разпространи книга. И човека свил юмрук и го ударил в лицето. Така Кришна не го разочаровал. Отвърнал над всичката му медитация. Аз бих искал да уточня още нещо. Окей, давай. Ние можем да извършваме насилие с финното тяло, с думи. В случая понякога има ситуации, в които изпадаме, когато се случва нещо, което преценяваме, че не е справедливо. Ние трябва да се защитиме. При тази защита въпросът ми беше свързан с това, докъде ние можем да се защитаваме и след това как да държиме, да имаме в предвид, да балансираме, да не излеземе извън наставленията на Кришна съзнание, където вече да се получи насилие, което не е добре за нас. Имаш предвид вербално, когато с някой... Да, може и с думи. Ние може и физически, нали, да се случва тази ситуация, самозащита, насилие, но може и с думи. Примерно, ако се скараш с съпругата си, има този конфликт, нали, се случва или с децата, или с родители, или с приятели, или случайни хора, нали, на улицата. Няма значение. Okay. So the essence, as far as I understood, is we can also be aggressive verbally, and in such situation, where is the border of defending ourselves, because someone may say something which we feel is not right and they're not fair, and we need to defend ourselves. But where is the border of defending ourselves and actually crossing the border of and becoming an aggressor? On your mood. Това зависи от твоето настроение. We think we're this body, then we'll be defending our false ego. Ако мислим, че сме тялото, тогава ще защитаваме лъжливото си его. And anytime we defend our false ego, we're going to get into difficulty. А всеки път, когато защитаваме егото си, ще имаме трудности. And if we think we're Krishna's servant, а ако мислим, че аз съм слуга на Кришна, then it's more likely Krishna will give us the intelligence what to do. Тогава е по-вероятно Кришна да ни даде интелигентност какво да направим. All right. Hvala. Bhagadraya. Hare Krishna. Bhagavad Gita ki jai. Jai. Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Premanande. Hari